Заповядайте, Мария Дражан, при мен. Скъпи младоженци, когато минат 50 години и вашето семейство златна сватба чини, когато любовта е дала тежък плод, с 2 чаши бяло вино и едно заслужено горчиво, спомнете днешния си ден. Öffnen Sie diese Flasche, wenn 50 Jahre vorbei sind. Когато до година дойде рожбата ви мила, сладка и пикливка и много ревливка. Когато в любовта се вклини сладка грижа, с 2 чаши бяло вино и едно родителско горчиво, спомнете днешния си ден. Wenn euer erstes Kind geboren ist, öffnen Sie diese Flasche. Diese. А когато дойде време първа рожба да зажените и 2 сълзи от радост и от щастие пролеете, с 2 чаши червено вино и едно изстрадано горчиво, спомнете днешния си ден. Wenn euer erstes Kind verheiratet ist, öffnen Sie bitte diese Flasche. Erinnern Sie bitte den heutigen 29. August 2015. Още веднъж аплодисменти за Мария и за Дражан. Горчиво!